Айде, малко слънце напече тук. Малко радост в преди тръгване за вкъщи. Почти. В парка преди таковата. Пред тази Айфелова кола. Ай, каква голяма Айфелова кола. Ай, каква е готина. Ай, това видео ще се... Чак там горе бяхме преди малко. Ама беше много по-облачно и много по-студено. Да, и закачихме една мартиничка там най-горе, да. Тук са червени само. Да, бе. Чудно, да. Видя ли я, Монто? Да. Как са вей? Да, там е.